Отново сме заедно в Поглед и инфо, уважаеми зрители, с нашия гост, професор Нина Дюлгерова. И след като в първата част на предаването се спряхме за накъде е Европа след изборите, които бяха във Франция, във Великобритания, евроизборите, след като разменихме мисли за посещенията на Орбан в Киев, Москва, Пекин, сега във Вашингтон, редно е да се спреме, разбира се, за събитието на деня, вчера и днес, срещата във Вашингтон, която е на членките на НАТО и наблюдатели, не само гости, има такива поканени, за 75 годишнината от създаването на НАТО и съответно амбициите, които има и президента Джо Байден да покаже, че той остава силният лидер на западния свят и демонстрира, че държи властта в Съединените американски щати по начин, който ще му позволи да се пребори за втори мандат в Белия дом. И в същото време интересните, любопитните срещи, които са по коридорите на във Вашингтон на тази среща. Какво мислите, професор Дюлгерова? Ще изпълни ли срещата във Вашингтон целите, които си поставят Съединените американски щати? Не. И ще ви кажа защо. Когато говорим за годишнини, особено такава впечатляваща годишнина като 75, това е един дълъг период на съществуването на една организация, която премина през два коренно противоположни свята. Първо беше биполярното противопоставяне. 1949 се създава тази организация. След това преминава през разпадането на източния блок, търсенето на перспектива. И както обещаха 90-та година на Горбачов, няма да правим източно разширяване, те го направиха, за да се стигна до декември 2021, когато Москва изпрати и на Вашингтон, и на централата на НАТО в Европа, искаме да гарантирате нашите граници и връщане в границите преди 1997 година. 2014 година един приятел ми каза една много интересна реплика в контекста на съществуването на НАТО. След 16 март, когато след референдум Крим стана част от Руската федерация, в НАТО са дали банкет и радостно, имало радостни възгласи. Трябва да плащаме на Путин по 100 милиона на ден. Той ни даде перспектива и цел да съществуваме, което на практика е факт. Обаче проблема на НАТО е в това, което последните две години прави Европа, защото НАТО е ръководена военно и, да кажем, военно-организационно е ръководена от САЩ. Но политическият лидер винаги е европеец и всъщност Йенс Столтенберг направи рекорд 10 години начало на тази организация. И наградиха го сега. С най-големия орден на президента, точно така Байден го награди. Обаче каква е нерадостната картина? Още 2018 Тръмп като дойде в Европа и каза: "О, ние няма да ви плащаме по 2% от брутния вътрешен продукт за военен бюджет на всяка една от държавите членки на НАТО от Европа." След което ние радостно отчетохме 2019, че купувайки, давайки пари за F-16, хартияните са още F-16, ние надминахме веднага, 2% и нещо беше. Но сега какъв е проблема? Проблема е в това, че тези две години, както САЩ, така и европейските държави, аз използвам този термин и тук ще го кажа, додаха си цялата своя остаряла бракма. Всякакви военни машини, техника, то не бяха танкове, то не бяха ПВО-та, всичко каквото се сетим се даде. Ние даже, доколкото си спомням, подарихме БТР-ите от 1986-та, даже и платихме 180 000 лева за тяхното транспортиране в Украина. В резултат на което нито една от държавите на практика не достигна 2%. Ангела Меркел 18-та каза, ние 2025-та. Тогава ще постигнем, разбира се, това и сега няма да се получи, но какъв е проблема? Показателен за процеса, който в момента коментирам с вас, военно-техническия капацитет и потенциал на европейските държави на НАТО е репликата или по-точно това, което новият английски премиер
Кирол Стармър е казал, пътувайки за Вашингтон и английските журналисти пътуващи с него са го разпространили. Той казал така, да, 2% и половина няма проблем, реши Сунак в предизборната кампания, каза, ще ги дадем по време на нашето управление до края на мандата. Обаче новия английски премиер казал, о, не. 2% и половина за военен бюджет, това няма да е в първия мандат на моето управление. А Англия е една от водещите държави, да не кажа водеща, подобно на САЩ, в военните дела, да кажем, на Североатлантическия пакт. Какво се получава? Да си припомня ли какво каза нашия премиер и външен министър при замине за Вашингтон? Той каза така, о, ние категорично няма да изпращаме български войници на украинския фронт, а ние нямаме и такива. И второ казва, 80 милиона ми добре, ама това казва трябва да е решение на парламента. И не се знае. И не се знае какво и как ще бъде. Между прочим, аз съм много радостна, че в момента имаме служебно правителство и ма ще продължим със служебно правителство. Защото ако имаме редовно, редовното правителство е задължено не да излиза с номера на парламента да решава, то ще излезе с политическото решение да предоставим тези милиони, които в публичното пространство уред. След това, в Вашингтон имаме и, не бих казал, че революционера, но засилва своята независимост унгарски премиер Орбан. Също така представителите и на останалите европейски държави в един момент излезе информация, че САЩ предлага заем на Полша, не помня сумата, 2 милиарда, за да купи военна техника от САЩ. Да. И аз се смея и си казвам, да, даваме им пари, изпираме ги тези пари, те си купуват техника и на практика ние оставаме не само с продадено оръжие, но и на печалба. В резултат на което, това, което коментираме сега, да, Байдън, днес излезе информация, не съм я проверила, но излезе информация, че той е бил в кондиция, изнесъл пламенна реч юбилейното събрание на Североатлантическия пакт. Обаче оттам нататък започват големите въпросителни. Първо, хубаво са си направили събрание, но реално да се взимат, да, също казаха, споразумяхме се да засилим нашата военна промишленост, да увеличим нашата сигурност. И не са се отказали от подкрепата за Украина. Байдън твърди от тона си по отношение на Украина. Точно така. Има така, които винаги казват за Украина. Спомните ли си къде отиде английския министър на отбраната, първото му посещение? В Одеса. Да. В Одеса, да обясни как Англия била за Украина, ама нещо няма да можем да ви помогнем, но ние винаги сме с вас. Там английски офицери стрелят точно от пристанището на Одеса по руските кораби. Аз не споря, но въпрос... И те за това ги сега в момента бомбардират руснаците, тия пристаничните съоръжения, не за друго. Ама те бомбардират всяка инфраструктура, свързана с военноморски съдове, с F-16 вече няма къде да каца. Различни складове за боеприпаси. Всъщност, хайде, това мислехме да не го говорим, само една реплика. Обвинение, че руски снаряд е разрушил детската болница, обаче пък блогери американски, а и украинците явно се похвалили с нещо, което сега ще им излезе през носа, че всъщност те са направили филмче за това какво и как е, и се оказа много ясно, че това е американска ракета, която те са използвали и явно различните там отломъци от снарядите са разрушили болницата. Но тъй като ние пак отиваме на военната риторика, която, да ви кажа, цинично се смее, когато се използва моралния диктат в тази посока, защото когато воюваш, гониш резултати и победи, и в случая, жалка картинка е Украина да обвинява Русия в нещо, което те са си направили. Но знаете ли, отново ще използвам фразата «висша форма на бесилие» на Обединения Запад, на САЩ, Великобритания. Украина е представителната извадка на това бесилие. Първо с тази ракета, която приписаха на Русия,
Второ, между прочим, сега ще бъде много интересно, защото Русия свиква съвета за сигурност и там много ми е интересно какво ще говори. Ето е Небензия, между Небензия прочим. Небензия го каза. Да, направо категорично отричат. Първо това и казва, как така ПВО в близост до детска болница се задава този въпрос. Значи две неща направиха. Това е случайност, между прочим, според мен е военна случайност, която се случи с болницата. Но тъй като нещата в Украйна са много, много, много драстични и много печални, бих казала, за украинския народ, не за елита, изобщо не ме боли, защото те с лекота пращат пушечно месо и убиват украинците, изпращайки на фронта. Колко се излезе информации, видеа за това как гонат мъжете по улиците и ги пращат на фронта, както и да е. Но другото, което мен лично ме засегна, беше как една украинка, ни в клин, ни в ръкав, се оказа, че надминала 208 см на стевка. 210 на стевка. 209 е на стевка Костадинова, пък тях се очи от 210, ама в такива стерилни условия показваха това нещо, че ми напомниха как американците бяха кацали на Луната преди много-много-много години. Се оказа, че не е нещо така. Което ми не попречи на Стефка Костадинова да я поздрави, което и прави чест, разбира се. Аз щях да го допълня, но тук ще сложа точка, за да не сложа запетайката, защо я поздравила, защото уважавам българите, какво и как е, защо го правя, това е вече друга тема. Връщайки се на срещата във Вашингтон. Срещата във Вашингтон е възможно в най-неудобното време за САЩ. Защото имаме един с засилваща се степен на недоверие към Байдън, дали той изобщо ще може да, дали ще остане и жив, честно казвам, защото аз го съжалявам този човек на 81 години, вместо да си гледа старините, да бъде подложен на натиск, който много по-млад и здрав човек не би могъл да го издържи. Но там явно семейството му казва, че жена му много настоявала. Тя явно за властта и парите, но другата част, синовете, особено единия Хантър, много иска подобен на втори мандат, защото ще избегне затвора. А по отношение на Тръмп се засилват, така да се каже, подкрепата. Засилват се различните форми на подкрепа спрямо неговата кандидатура, обаче пък това много изнервя, меко казано, Обединения Запад, който е за Байдън, а не е за Тръмп, защото Тръмп се заканва, което за мен е част от риториката. Не съм сигурна, че ще може това да го направи. За 24 часа ще сложи край на войната. Но да се задава въпроса как. Ще имат риторика, промени, да, риторика, които могат да нарушат правилата в създадената система. Не, има и нещо друго. Пак се връщаме на това, което говорихме в първата част. Значи в момента с висока степен на екзистенциалност стои въпроса както на къде Европа, но и на къде е САЩ. Защото САЩ в момента също е в една поредица от огромни проблеми в икономически план, поставена на голямо изпитание единството на щатите, защото ние знаем, че това е една федерация от щати. Южните щати около 25 наброд миналата година са засилваща се степен на независимост. Не искат да приемат Вашингтон и администрацията на Байдън, защото реално тя засилва миграционния поток от юг на север и поставя в много тежко изпитание южните щати, особено Тексас. Те са там водачи на тази непримирима позиция. Ако Тръмп спечели, това не е, не знам, там има друг проблем, който мен ме притеснява, но това е друга тема. Въпросът е, че Тръмп работеше за Америка, срещу. Такава протекционистка политика беше започнала по отношение на френските вина, на кой беше японските коли, китайските там технологии. За Китай специално е по-сериозно, защото това създаде и теорията, че Китай е нещо повече от конкурент. Нали? Точно едва ли така. Не е като икономически враг. Те което точно казаха, че Тръмп, ако дойде на власт, за него враг номер едно е Китай, докато сега на администрацията на Байдън враг номер едно е Русия. Русия, да. А там е ресурсна война, нека да не илюзии да не си правим в тази посока. Ние търпеливо ще трябва да изчакаме все пак, или както каза самия Зеленски във Вашингтон, да,
целият свят чака 5 ноември, когато ще се решат изборите. Кой ще бъде? Да, президент на Съединените американски щати, и съответно призова да не се чака тази дата, а помощта да расте за Украина. Тя расте на думи напрекъснато, ако ви прави впечатление. Говори се за милиони, за милиарди, военна техника. Дават, не са ги оставили. Ама след въпрос като... е какво дават и имат ли подготвени специалисти за това? Това е другата тема, но аз искам да ви попитам и по един друг въпрос. Вие утре сте участник в една онлайн конференция или среща по-скоро. Конференция, не, кръгла маса. Кръгла маса, да. Където ще участва и Наришкин, а това име не случайно. Ама нека да кажем организацията, която го организира. Да, така че ще ми е много интересно, защото у нас, разбира се, такива неща не се говорят. Ами да живее евроатлантическото талибанство, един приятел измисли този термин, аз с удоволствие го използвам. Руското историческо общество е много интересна организация, в която членуват почти всички ректори на вузове в Руската федерация, но по-важното е, че те се занимават действително и с изследователска дейност, с академични срещи. И утре аз бях приятно изненадана, но варианта първия беше по-различен, и този сега е добре. Става въпрос, че утре от 10 часа ще има кръгла маса в Руското историческо общество в Москва. Ние ще участваме онлайн. Темата е прекрасна. Военните медици за един дълъг период от време. И мен ме поканиха да говоря за... Там за пореден път ще направя една презентация на един сборник с документи за докторския паметник, който е действително българо-руско обединение на учени и дипломати, а и разбира се на архивите, руските архиви, защото реално те ни изпратиха документи от Руския военно-исторически архив и Руския медицински архив, едното в Москва, другото в Санкт-Петербург. И да ви кажа, ние без да искаме направихме някаква невероятна изненада. Без да искаме, документите ни дадоха възможност да разберем истината за един от най-красивите, според мене, паметници в София и в България, докторския паметник. Оказва се, непрекъснато вървеше идеята и на 3 март Българския червен кръст отива там и казва, ние тук благодарим. Да, това традиционно го прави, да. Но там основната реплика. Това е докторския паметник, построен от българите в знак на благодарност на руските освободители. Обаче се оказа, че този паметник е построен с доброволните събирания на пари от руските медици, войници, офицери, които са искали май 1878 година, са отправили искане към руския император Александър II, който в деня, когато се подписва Берлинския договор, той подписва указ, с който разрешава да се събират доброволни дарения за строителството на два паметника. Един е трябва да бъде в Търно, защото се предполага, че там ще бъде столицата, след това разбира се в София, втория в Карс. 1880 година представители са събрани с 20 000 рубли. Това може да се сложи една или две нули, ако разглеждаме съвременните стойности. Но въпросът е, че тези документи, които получихме, ние ги издадохме, там много трогателно беше списъци с имена. 5 копейки, 6 копейки, 15 рубли, 60 рубли. Но по-интересното и по-важното е защо утре се включваме. Защото те продължиха нашата идея. И тук направихме презентация. Тази година 140 години от завършването на докторския паметник, 27 април, една специална комисия казва, паметник е готов, вече има своя самостоятелен живот. Но въпросът е, че Руското историческо общество е превело на руски и този сборник там излиза. И се радвам, защото от една страна това за България е нужно да се знае. И второ, което също според мен е много важно. Важно е да се знае, че отношенията българи-руснаци, тук не става въпрос само за държави, тук става въпрос за общества. И тук, ако използваме термина публичната дипломация, дава възможност да се говори, че ние имаме такива връзки, които са свързани с историческата памет, идентичност и, което е най-важното, гаранция за значението на православието, на
православието и писмеността, защото в момента, да не си правим илюзии, битката е срещу Русия и България в контекста на православието. И слава Богу, тук избрахме, беше избран, извинете ме, български патриарх. За сега нещата върват прекрасно с целият процес. Да, процес. И в случая аз съм доволна и благодарна, че Русия, знаете ли, тя е интересна държава. Тя прави много неща, обаче е наивна и действа на принципа «Направи добро и го хвърли зад гърба си». И трябва някой да им напомни, че са направили неща, които са невероятни в сферата на духовността. Защото да си дава живота за освобождението на братите християни, защото в манифеста точно така братите християни и славяни, манифеста на Александър II, когато на 12 април 1867 година обявява война на Османската империя, да си дава живота за българите. Е, да, невероятни подвизи са правени и след това ти да искаш да събереш пари, за да се построи един такъв прекрасен паметник, аз само казвам, руският дух е невероятен. И затова, който е тръгнал срещу Русия, тук не съм русофил, вероятно някой ще каже, че съм и рубладжика, такова нещо няма, нито съм получавал пари, нито ме интересуват. Тук става въпрос за кауза. Каузата е свързана с това, че България и Русия трябва да бъдат заедно, защото те са гаранция не само за бъдещето на народите, двата, но то е гаранция за бъдещето на човечеството, но най-вече и за това, което се опитва да елиминират духовността. Духовността, това отличава хората от животните. И флората, и фауната, ако използвам този термин. Така че да, утре съм благодарна, че ще има възможност за пореден път да кажем... И той е и принос, между впрочем, за 145 години дипломатически отношения, които дипломатически, имаме между България и Русия. Нищо, че сме имали периоди, в които те са били прекъсвани. Извинете ме, ама къде е имало двустранни отношения, които са перманентно гладки, позитивни и адекватни? Не, мисълта ми беше такава, че исторически погледнато винаги може да има такива процеси, които да не са в интерес на едната или на другата страна, но така или иначе 145 години никак не са малко. Все пак България е горе-долу. Ама има и 90 години от строителството на Бузлуджа. Въобще искам да ви кажа, че толкова на ошибка. Извинете ме, днес не съм много в кондиция. Мисълта ми е следната. Историята на двете държави е изпълнена с страшно много събития, юбилеи и факти. Ами, ако направим някаква справка, вероятно пак ще се подведа в числата, но ние имаме някъде към 400 паметника, свързани да. С двустранната това история. Това трябва да се напомня, защото през последните десетилетия сякаш сме се отклонили от събитията. Ама идеята е но, такава. Да. Да, но за съжаление и втората част ни изтече и ще остане още теми, които ще обсъждаме при следващо ваше гостуване. Благодаря ви за участието. И аз благодаря за приятния и разговор. И това, че споделихте за събитие, което утре ще предстои и което ще представлява интерес. Аз бях любопитна за това, защото все пак на Ришкин не е случайно име и присъствието да. Му там, изказванията не, той ще ръководи, председател и на Рио. Той е председател и на да, Рио. Това говори за какво е сериозни основи и какво е значението на такива събития. Благодаря, че бяхте с нас отново, уважаеми зрители. До нови срещи следващата седмица.